ни в клин, ни в ръкав. Една по-различна, но вълнуваща театрална обиколка. Трудно ви е да си представите Прачет, Йовков, Шекспир, българска сатира и класика в една и съща пиеса. Всичко това е вплетено в най-новата постановка на режисьора Александър Павлов, изпълнена от талантливите актьори от театрален клас «Инфаркт» при Медицинския университет Варна. Нашият режисьор Александър, той много обича да предоставя на публиката възможността да се наслади както на драма, било то житейски или любовна, така и на смях, на комедия. Затова с неговото желание беше така, ако може да обединим различни откази, които да могат да хвърлят публиката в различните крайности. След почти 2-годишни репетиции и трепетно очакване на по-леките противоепидемични мерки, свързани с COVID-19, на 29 март в препълнената аула Максима в Икономическия университет Варна се състоя премиерата на необичайния спектакъл. Намираме ви по халат в аулата на Икономическия университет Варна. Какво ви доведе тук? По халат съм, тъй като ролята, която ще изпълнявам, ще посещам в домашни условия, така да се каже, още двама актьори. Играя Ботков от отказ от Байганю. Каква е вашата роля? Моята роля е на Агнес, неразбрана оперна певица от романа на Тери Прачет «Маскарад». Аз имам няколко роли в тази постановка. В едната част от постановката играя баба, в другата част от постановката съм стена, а в третата част от постановката съм фармацевт. Живот, съдба, смърт, амбиции, разочарования, смешен плач или смях през сълзи. Всичко това излиза иззад кулисите и поставя на сцената редица философски въпроси. И ни кара да се замислим. Ни в клин, ни в ръкав. Това е една симбиоза от няколко сценария. Има ли свързваща обединителна нишка? Коя е тя и какво е посланието, което бихте искали да предадете на зрителите? Да, има такава свързваща нишка и тя също както в живота е именно съдбата. Понякога и смъртта, но винаги е представено в не толкова трагичен образ. Също така, това, което искаме да представим на зрителите е, че живота е малко или много като увеселително влакче, което тъкмо си на върха и се забавляваш и се смееш и в следващия момент всъщност се случват сериозни неща, които докосват човешката душа доста по-дълбоко. Днеска ни събра една благотворителна кауза за едно момче, което е от Варна, третокласник е, чето на съжаление страда от доброкачествен мозъчен тумор, който се казва краниопарингиом. Било е оперирано, но в последствие, поради изчакване и образна диагностика, има рецидив на заболяването и съответно се налага да бъде оперирано извън граница в Турция. На финала актьорите получиха напълно заслужените аплодисменти на публиката, зажадняла за позабравени емоции и преживявания. Спектакълът се осъществява с пълната подкрепа на ръководството на Медицинския университет Варна. Слава!